Какво стават тигри? Продължаваме с GTA San Andreas, ще да кажа 4. С Райдър, домашен обир. Шести епизод. My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Jill, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn. Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Go sexy boxer. Yeah, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga. What you waiting for? Let it go. Look. Не смятам, че трябва да го приемат повечето на сериозно някак за това облекло. Защото страда е забавна играта. Така, за пръв път виждам такова камионче. Така, изгрев имаме малко минути. Ще крадем оръжия. Това е готино. Тук между всяко момиче е проститутка, имам чувство. И се надявам... Къде е това нещо да видим? Охо, има доста път. А това полицай ли е? Да, май. Така, само да не ме хванат за авторски... Сега. Вау, къде се качвам? Много нагоре се качихме. Много готино е това, че града е на няколко нива. Там виждате, вау, какъв бир. Доста голям. Така, сега въпрос е, че може би трябва да слезем от тук. Надявам се. Вау! Сега, имаме доста време сякаш до изгрева. Добре. Ще стрелям с пистолета, че другото оръжие е ужасно. Трябва да сте тихи през цялото време. Добре, натиснете ляв аут, за да се промъквате. Добре. Как? Добре, ако кликна. Така, намерете щайга. За да вдигнете щайгата. Опа. Аз не мога да разбера къде е това дядка. Така, първите оръжия са откраднати. Enter, за да качите щегата на камиона. Да, естествено аз трябва всичко да правя. Мамка ти мръсна. Сега. Иначе още по-красив е станал. Вече причам и Укъл и Джеф. Така, хубавото е, че поне няма да отваряме врати. Ето я следващата щега. Но май ще отваряме врати всъщност. Да, patience! Иначе е готин, признайте си, че е готин си, CJ, вижте. Облеклото му е типично гангстерско. Така никой няма го познае поне, по дрехите. Малко съмнявам. Опа! Какво правя? Ще да се издам за малко.
Ох, колко са. Още една щайга ми трябва и приключваме. Направим кола за тази врата, надявам се да е... да оцеля. Не, ще трябва да се кача естествено. Добре, какво пари, че те убия просто тупая, не да си взема щайките. А, ето я. Вау! Сякаш не беше преди тук. Е, сега ще тая нещо, сигурен съм, че ще тая нещо. Ще иска да отида туалетна. Може да я обоб. Знам ли? Добре, още си хърка сладко-сладко. Така, източен плащ. East Coast. Още една... Ами, ще взема още една щайга. Защото има достатъчно време. Сега ще се проверя тези врати. Това е яко. Така, тихичко. А, да, аз съм с чехли. Аз заради това не правя шум. Ако бях през... Добре, сега ако бях с някакви кубинки или там някакви пръстоти, въобще нямаше да стане работа. И после мисля да се върна за още една щайга с оръжия. Надявам се и да мога да си взимам от тези оръжия, иначе въобще някакво се занимавам толкова. Така. Айде още един кашон. И приключваме. Надявам се, ако се освободи, да мога да го убия. И предполагам, че ще ми стигне времето. Доколкото разбрах, трябва просто да ги откраднем преди изгръв, а не да ги слагаме на някакво място. Така, това е последната. Спи си. Така. Добре. Сега бих побягнал, но не знам какво ще се случи. Така. Браво, CJ. Най-великият крадец на света. Ай, сте толкова? Още една щайга? Не. Сте толкова. Аре, предатели в бъдещи. Качвай се. Да видим сега къде е това място. Добре, само напред. Alright, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use. I'm on it. Seriously, Ryder, man. You gotta give up them sticks. What? Then I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Forget you, fool. One day you gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. Man, I ain't talking to you no more, fool. Wow, това такси, какво става тук? Готово. Yeah, минахме мисията. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Hmm.
Това е готино. За кражбите. А, такъв камион не трябва обаче задължително. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. Alright, Holmes. Just think about what I said. Добре. Да вземем още една мисия. Скучено. Така, готов. Аре. Аре. Добре, по-голяма засилка тази. Достатъчно ли е? Да. Езе. Ама иска с потачето. Вау, може да вали в тази игра. Яко. Айде да ходим и да вземаме следващата мисия. Виждате, отключени са всъщност 3 човека. Райдер Свит и Биг Смок предполагам. Предполагам, че малко дълго ще стане епизодчето. И отиваме при брат си. Той е пич. И доста як дъжвали. Сизър Виоландо. Let me guess, sweet. Senseless killing, right? But a boyfriend from the south side, wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, name girl. Ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez then. Or Lopez then. Either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Да, това е сестра ни. Сега явно ще се гърмим с някой. Така, не може да го оставя само да е изключено. Много глупо е така направено. Сега... ще ходим на сбиршината с коли, може би там където беше купата. За извън мисиите. За тези, които се чудят пък... на какъв процент сме от играта, сега ще ви покажа. Доста минахме. Не мога да кажа, че малко сме минали, но ето виждате 4,81% докато... В самото начало сме. Все пак изпълняваме мисиите на местните банди, на някои нови. Там босове, което 100% ще го имам в играта. И нека да видим какво ще се прави на тази мисия. Ехе, добре. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Добре, я вам трябва да ходя някакво състезание. You hopping all the way home, try her out. Very popular with the SAs, they compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. О, това е готино. За тунинг. Ау, гаража. Добре. О, не, не трябва да изляза. Ясно ми е за какво става дума. Просто... извинете ме, но трябваше да изключа в
преди това радиото. Ама защо пак се пуска радиото? Не! Добре, друг път ще си го правя. Сякаш сега няма да го правя, защото... Не знам защо така ми се включва на стъпто. Какво направих? Айде, продължавам. Така, нали знаете, аз съм Рос и принципно не карам коли, които не са блъскани. Но е хубаво да знам, че мога ги тунинговам, някой път мога да си поиграя, но надали. Ще имам време за това. Между време мога да мина през някой пейн спрей, някаква бояджиница така наречена. Така, къде е това нещо? Добре, ще е хубаво да продължа, значи напред. Мисля, че така. И надясно, сега. Иначе доста по-бърза колата. О! То защо... Защо се метах пред колата? Уау! Така, близко с мен. И да видим какво ни чака в... Аха! Бре, бре, бре! Е, погледнете ме, аз съм най-големия гангстер, бе! Този залог, минимален залог, така... Shift! Увеличавам залога! Ето проститутките. Използвате специално управление да се движи... А, чакай, че! Е, защо не става? По дяволите, защо не става? Fuck you, man! Окей, ще се върна след малко. Опа! Добре, разбрах как се прави. Сега ще дам доста парички. Yes! Айде да пробваме да видим дали ще се получи. И да приключваме с този епизод на GTA San Andreas. Айде. Е, това не го видях. Е. Така. Добре, що ми пише добре? Синхрон искам. Това ми напомня на Лари. Тато изгреших. О, пак се! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo. You lucky. That's right. You lucky, sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Пълна простотия, след като спечелих този турнир. Много е адски бъгава игра, направо нямам да мисля.
Не успях да я записвам. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendall, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. She's revealed, Pando. Carl Johnson. CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Розова. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Това беше. До следващия път, само $100, мамка му.